Извинявайте, другарко, че залитам, но може ли за нещо да ви питам? Ма ти какво се мръщиш на душа? Не си другарка, а си госпожа. Така кажи де, откъде да знам? Но нека да попитам, срам, не срам. Боя се да не вметна мисъл скверна, но устата ви е толкова характерна. Да не ви обидя, стои на чест, ако не сте случайно от онес. Ако ли да, кажете с две слова, по колко днес се харчи онова. Правилно ли чух или греша? 20, а че много ма душа. Задреболия някаква таквас, как за колко бих го духал аз. То това да не да е халва, може би за 10 става, а? Не виждаш ли навсякъде е криза и вече дефицитен е мангиза? А ти за 20 и при той в шубрака, виж на 200 метра друга чака. Дай нещо бонус бе, нещо подари. Кво значи днеска сирнито с пари? Кво сори бе, заебаме с твоето сори. Добре, а колко струва аз отгоре? Пак ли 20 и при той фиата? Тука май го бъркаш за наята. То бих ти дал и 20 кинта, ама в джоба ми сега и 10 няма. А днес е празник, връбница все пак. Дай да пуснеш нещо за петак. Пусти де, не дей си стиска чарка. Не може да нямаш нещо за петарка. Ръчно не, ръчно не за Бога. То ръчно и без теб с успех го мога. Но колкото и сега ми е мъчно, ще трябва да я карам пак наръчно. Тъй, че мила, пропиля си шанса. Чао, ще се видим на